И здравейте за всички, гледат, аз съм Алекс. И да, втори епизод, като го скибах, веднага почвах този. И да, имам си и киловете. Но не е много малко, но... Да я почва да играя. Аз ако бях там, щях да съм на четвърто. What? И... Охаха! Сатара! Чакай да си ям. Да. Не. Браво. И ще се сложа тъй. Там е долу. Аз казах, че не съм играл съм 2-3 часа. Бреде, не съм играл толкова. Майско. Да после. Ще ги отвъм с шопата. Пато трябва да се краката. Бам. Така. Буу! Не ме очака тук, а? Не ме очака. Той се умря дори. Уха. Не знаех, че тук има синтри, бе. Сори. Мога колкото си искам да се стрелям. Ето. Стрелям се примерно. И там има спай. Скачам. Не. Скачам. Пара да бум. Добре, къде? Ей тъй. Оха. Тук ще има, трябва да има сетри. Уха! Добре. И как стреля още да ме? Сега да се изкара моите умения. Дай ти, ти оръжие изкава. Бързо! Бах! Към базата им! Го! Power Ranger! Ми гага. Go, Power Ranger! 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 При кой съм? Друго къде е? Аз съм пак при най-добрите. Ставам тук и почвам. Снайпер ли ще играе? Бързо пази ти! Какво правиш? Отгоре пази! Много скъпо прави. Добре, не сте го прави. Знам кой е спая. Не си ти спая.
Сериозно ли? Уха! Не бях, побързах кода, Вау. Дърно. Първия път как? Сериозно ли? Има нещо такова. Така. Пази са! Къде се? Защо не мръдна? Мръдне! Бро! Да, защото е куковлято. Ихуа! Лахуа! Не ме закачай. Я не ме закачай. Просто обърнах и го бориш от гледай тя. Не целих. Дайте ми! Дайте. Има нещо напечено тук. Кой е? Никой. Той. Аре, capture the point! Абе! Аджи! Ко става така днеска? Ко става така? Оцелвам сега и тъй. Да. Не. Да, объркам се. Уау. Тузи! Браво. Другия. Иска колко направи 20. Идем на 3 епизода. Уау. Слаб съм. Ама как ги отсилвам? Нещо... Има нещо гнило. Този! Принцип. Уау. Луда! Като съзнай какво става.